В моята работа, когато става въпрос да използвам материал, който ми е необходимо да нагледя нещо, много ценя ръчния труд. Сложено е труд, време, внимание. Има и замисъл. Понеже работя с приказки, с различни материали, които са доста така, залагам на цветове, залагам на красива изработка и винаги се доверявам на неща с душа. Защо? Защото, ето тук ще покажа един от материалите. Първо, че децата много бързо ги възприемат, много бързо ги разпознават. Те са изобразени детайлно. Освен, че са красиви, нали, идвайки си с така и заглавието неща с душа, те все едно наистина са живи. Защото, както не веднъж съм казвала, нали, ние освен всичко, в децата сме и пример за държание, за поведение и за естетика. Този, който независимо от специалиста, той трябва да се избира много материалите, с които да работи, защото нали, един материал, както може да успокои детето, така може и да го превъзбуди и да се саботира дори работния процес. Сега са много популярни тези интерактивни играчки, които дали са със звук и светлина, те пренасищат сетивата пред децата и те се буквално превъзбуждат. Пък един такъв балансиран материал доста помага за една спокойна игра, която хем дава удоволствие, хем все пак се поема някакво знание или се придобива някакво умение по лек начин.